Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Повечето партии бавят обявяването на кандидатите си за изборите. ГЕРБ ще се съобразят с конфигурацията на планетите. Свърши ретроградния Меркурий. Кога свършва? Те дни. От утре Унгария забранява вноса на земеделски продукти от Украйна, Полша и Словакия. Удължават вече наложената забрана. Какво се случи? Защо го направим? Оставиха в ареста мъжа, пребил и отстригал жената, с която живее. Мотива за тези деяния е ревност. 57 000 първокласници прекрачиха за първи път класните стаи. На 15 септември започва късната емисия по света и у нас. Добър вечер, аз съм Костадин Филипов. Зърнопроизводителите са отказали отново среща с правителството и няма да отменят насрочените за понеделник протести. В предаването «Панорама» тази вечер премиерът Николай Денков заяви, че е получил официален отказ от земеделските производители, които по думите му търсят конфронтация. Той отново подчертава, че отмяната на забраната за внос на пшеница от Украйна е правилното решение. В отговор на критиките за липса на финансиране, Денков каза, че за сектор земеделие за тази година са предвидени над 2 милиарда лева. Един път отказаха на земеделския министър, аз ги поканих утре и те отказаха отново. Имам писмо официално, че отказват, което много ясно показва, че те не търсят решение, търсят конфронтации. Защо? Не знам. Цените със сигурност много бързо могат да се вдигнат надолу, нагоре. Това, което всички знаем, е, че инфлацията се влияе от това колко свободно работи пазарът. В момента, в който вие налагате някакви ограничителни мерки, вие позволявате на инфлацията да тръгне изкуствено нагоре. Днеска излезе едно съобщение, че всъщност зърнопроизводителите искат цена, която е 20% по-висока от международната. Какво означава това? Това означава, че тази цена трябва да я платиме ние с вас. Това ще помпа инфлацията нагоре, а не това, че сме вдигнали заплатите. От полунощ Унгария забранява вноса на 24 земеделски продукта от Украйна, включително зърнени култури, зеленчуци, някои продукти от месо и пчелен мед. Полша удължава едностранно ветото за внос на украинско зърно. Словакия също запазва забраната за импорт. Часове по-рано Еврокомисията обяви, че няма да продължи забраната за украински зърнен внос, договорена с 5 държави членки, включително България. Украинският президент Зеленски приветства решението на Брюксел като пример за единство и доверие. Той заяви, че страната му ще отговори по цивилизован начин, ако съседните страни членки нарушат правилата на Евросъюза. Румъния планира да удвои месечния капацитет за транзит на украинско зърно през пристанище Констанца до 4 милиона тона през следващите месеци. Страните членки трябва да се въздържат от едностранни мерки, заявиха от Еврокомисията. Европейската комисия приключи наблюдението на България и Румъния чрез механизма за сътрудничество и проверка. Той беше въведен през 2007 при присъединяването на двете страни към Европейския съюз заради проблеми с корупцията, организираната престъпност и съдебните реформи. През 2019 Брюксел спря докладите за България, а днес окончателно прекратява наблюдението. Именно механизмът за сътрудничество и проверка е една от причините, която Нидерландия изтъква за ветото си върху приемането на България в Шенген. През 2007 година Европейската комисия създаде механизма за сътрудничество и проверка, за да е сигурна, че корупцията и липсата на ефективни съдебни системи в двете новоприети държави няма да се отразят на целия Европейски съюз и София и Букурещ ще могат правилно да прилагат европейските закони. Механизмът беше временна мярка, която от днес окончателно отива в историята.
Поздравления за България и Румъния. От началото на вашето членство в Европейския съюз, вие постигнахте значителен напредък и направихте важни реформи в областта на върховенството на закона. Днес ние отчитаме тези усилия, като прекратяваме механизма за сътрудничество и проверка. Както за всички останали държави членки, работата вече може да продължи в рамките на годишния цикъл за оценка на върховенството на закона. Еврокомисията нееднократно е подчертавала, че няма връзка между докладите и приемането на България и Румъния в Шенген. Въпреки това, Нидерландия продължаваше да изтъква това като причина за ветото си. Комисията е категорична от много време насам, че трябва да отворим шенгенското пространство за България и Румъния. От 12 години България и Румъния отговарят на всички условия. Разширяването на шенгенското пространство остава политически приоритет на комисията. На България и Румъния трябва да бъде предоставена възможност за пълноправно членство без допълнително отлагане. Категорични сме за това и сме го казвали много пъти. Все още не е ясно дали Хага ще промени позицията си за България в Шенген преди парламентарните избори в страната на 22 ноември. Другата държава, която блокира България, Австрия, за сега остава с непроменена позиция. Две седмици преди изтичането на крайния срок за регистриране на кандидатите за кметове и общински съветници, партиите са на финалната права със своите номинации. Росен Желязков няма да е кандидатът за кмет на ГЕРБ в СДС за София, съобщи самия той, а Бойко Борисов чака да мине ретроградния Меркурий, за да може ГЕРБ да съобщи имената на техните претенденти за кметските постове по места. Кога ще станат ясни кандидатите за големите градове на основните политически играчи? Вижте. Лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов обвърза с астрологията оповестяването на техните кандидати за местна власт. Добър ден. Можем да очакваме имената на кметовете, които ще... Като свърши ретроградния Меркурий. Кога свършва? Те дни. Настоящият шеф на парламента Росен Желязков няма да бъде номинацията на ГЕРБ в битката за София, стана ясно по време на неговото посещение в Грузия. Аз не знам откъде ви е хрумнало или на някои от моите колеги народни представители, които си правят сказки от трибуната, им хрумват такива новини. Не съм аз кандидатът за кмет на София. В ППДБ до дни ще са готови с техните кандидати. Те са определени в рамките на коалицията с преговори и не е имало разпределение, обясни Ивайло Мирчев. Целта е била да се виждат кои са най-добрите кандидати за съответната позиция. Всички градове са важни в момента в България, защото наистина има битка за страната. От Възраждане, които вече публично представиха своите номинации за местна власт, обясниха на какви кандидати залагат. Крайно време е да имаме работохолици за кметове. А пък това, че трябва да са честни и почтени, мисля, че няма смисъл да го коментираме. ДПС бяха лаконични. На финалната права сме. Мисля, че другата седмица вече ще обявим всичко. Благодаря ви. Левицата ще заложи на комбинация от младост и опит. Нинова обясни, че е готова и на коалиране по места с ППДБ, а основният противник е ГЕРБ. Последователно искаме да промедим модела ГЕРБ, както на национално, така и на местно равнище. ГЕРБ ни е основен опонент. Имаме много опитни колеги, ще имаме кандидати за седми път. Но имаме и съвсем млади и нови, които за пръв път номинираме. От ИТН, които обявиха, че ще издигнат свои кандидати за кметове в почти всички големи градове, влязоха в астралния тон на Бойко Борисов. Няма да се вълнуваме от фазата на Луната и от разположението на планетите. Знам, че има сега слънчева буря, че голям облак от плазма лети срещу Земята, но това по никакъв начин няма да разбута нашите подредби и нашите планове, които имаме. Крайният срок за регистрация на кандидатите за кметове и съветници в общинските избирателни комисии изтича на 26 септември. ДАНС е установила, че заради промени в системата СЕСПА е улеснен износът на лекарства, които са дефицитни у нас. Това съобщи и в денят започва председателят на парламентарната здравна комисия Костадин Ангелов. В доклада на ДАНС се твърди, че през 2022 в електронната система за проследяване на лекарствата е променена формулата за установяване на недостига на медикаменти. Вследствие на това голяма част от забранените за износ лекарства са отпаднали от СЕСПА, като пациентите са ощетени, въпреки че формално законът не е нарушен. Дали в България, когато влязат достатъчно медикаменти за българският пазар, една част от тях се изнасят в чужбина, за да бъде облагодетелстван частен търговски интерес за сметка на българските пациенти? Това е въпроса. Ето така работи системата. Макар и спазен законът, по този начин се улеснява износът на важни медикаменти. Постоянен арест за мъжа пребил и устригал жената, с която живее. Мярката на районния съд в Свищов
подлежи на обжалване. 28-годишният Емран има 3 повдигнати обвинения и ако бъде признат за виновен, може да получи до 10 години затвор. Следва информация с травмиращо съдържание. Скандалът във вторник вечерта избухнал пред 8-годишното момиче на двамата и пред детето, което жената има от предходна връзка. В хода на разследването се установи, че е осъществена и принуда. Тя е подстригана, нула номер. След това е изведена на улиците, за да бъде показано това. Мотива за тези деяния е ревност. След унизителната разходка из улиците, хората сигнализират в полицията, която по думите на кмета е реагирала изключително бързо. Някъде за 10 минути веднага става задържането, след това завеждането на майката с децата в социалната дирекция, където агенция за закрила на детето веднага възприемат действия, започват бързи оперативни действия от страна на полиция и прокуратура. Жената заедно с децата е настанена в кризисен център. Бенете научи, че Емран и пострадалата се събират наскоро след близо година и половина раздяла. През това време мъжът потърсил дом за себе си и дъщеря си. Преди няколко месеца ние предоставихме жилище на бащата с неговото дете от тази същата майка, тъй като тя има 2 деца, но имаме информация, нали, че има и други деца, които са в социални институции. Той работи в едно от големите предприятия в Свищов. Не е показвал до сега така агресивност и просто с вчерашния ден така малко наистина се потресохме от това, което е станало. Той сам си огледа, нямал никакви проблеми, но откак се събра с жена си, почнаха да имат някакви проблеми. Обвиненията срещу Емран са за нанасене на лека телесна повреда, хулиганство, отличаващо се с изключителен цинизъм и принуда. На излизане от съда той запази мълчание. Какво се случи? Защо го направи? Ако бъде признат за виновен, 28-годишният мъж може да лежи до 10 години в затвора. Софийският градски съд намали паричната гаранция на Васил Бошков от 1,5 милиона на 500 хиляди лева по делото за организирана престъпна група за пране на пари и незаконна дейност с културни ценности. Съдът е преценил, че има достатъчно доказателства срещу Бошков за извършване на множество и различни по своя характер престъпни деяния, които са с висока обществена опасност. В момента Васил Бошков е под домашен арест с електронна гривна по друго дело с 9 обвинения за това, че ръководи организирана престъпна група за неплатени такси към държавния бюджет от хазартна дейност и за подкупи на длъжностни лица от вече закритата Държавна комисия по хазарта. Колко достъпен е райският газ и има ли пропуски в закона за храните, който ограничава разпространението и употребата му? Ето какво показа експеримент на БНТ след случая с момичетата от Русе, които бяха заснети да вдишват райски газ посред бял ден в центъра на града. Влизаме в денонощен магазин в София, където продават всичко от алкохол и цигари през хранителни стоки като сладкарски изделия. Търсим капсули с райски газ и машинка за тях. В магазина ги има заедно с бутилките. А по закон продажбата на райски газ за непълнолетни е забранена. Оказва се обаче, че за продавача лична карта не е нужна. Бутилка не искаш? Не, колко пари бутилка? 55 и 49. По-малко нещо нямаш? Имам етики капсули 10 броя 8. Добре, дай такива. Колко една? Една кутия, да. Опитът ни да си купим райски газ е след поредният инцидент. В Русе преди дни се появи клип, на който се вижда как непълнолетни момичета дишат райски газ в центъра на града, закупен от 17-годишен младеж. А от прокуратурата обясниха, че честа практика е пълнолетни да закупуват райски газ и да го препродават на лица под 18 години. Инцидентът в Русе се случва на фона на последните законови промени, гласувани на второ четене в Народното събрание. Според тях, райския газ може да бъде използван в хранителната индустрия, както и в кухните на заведения за обществено хранене, а употребата му трябва да бъде ясно обозначена. Сред вносителите на проекто закон е премиерът Николай Денков. Как гласуваните вече от Народното събрание промени на практика ще ограничат разпространението и потребата на райски газ за вдишване сред малолетните, министър-председателят коментира така. Забраните, които са въведени в момента, е за продажба на райски газ, както имаше предишна практика. Райския газ може да се използва само единствено при производство в контролирани условия.
В законодателството има разлика между пълнолетни и непълнолетни лица по отношение на използването на райски газ, но това е така по-специфична материя, която трябва да си я гледат юристите, за да може да се, ако се налага промяна в законодателството, да се направи така, че да се прилага, а не да създаваме само допълнителни усложнения. Според юристите обаче промените са спорни и няма достатъчно яснота как точно чрез него ще се осъществява по-строг контрол и превенция. Цялата работа прилича малко на това с сега интимната връзка, дали на бързо прието, недомислено и после ма защо не работи. Росния райски газ, особено по дискотеките, нали, се ползва в такива контейнери, балони, в които въобще не е ясно какво има. То няма как да бъде проверено от контролните органи при тази нормативна уредба и да се знае какво е това нещо. Те нямат техническите средства за анализ на място, а пък самите контейнери, които той фабрично се продава, са подменени. Текстовете затрудняват и контролните органи. В случая Агенцията по безопасност на храните. Трябва да се води много конкретна техническа документация за употребата. Тоест в кои, да кажем, храни, в кои ястия той се влага. Най-вероятно, за да може да се направи и конкретен контрол от контролните органи. Дали, например, закупеното от един производствен цех или от едно заведение за обществено хранене, същото количество, което е закупено и съответно е вложено в приготвянето на някакви храни или на ястия. За по-строги мерки и дори в подкрепа на вкарването на райския газ в списъка с наркотични вещества се обяви преди ден и вътрешният министър Калин Стоянов по време на изслушване от депутатите в Комисията по вътрешна сигурност и обществен ред. Но в България вече ставаме свидетели на някои неща, за които наистина са нужни драконовски мерки. Случая точно така. Назад във времето, като случай, има доста информация за лица, които, нали, са употребили този въпрос на райски газ и какви са последствията за тях. Считам, че и тук трябва да се предприемат с абсолютно драконски мерки и по възможност това нещо да се вкара в списък, да се криминализира. Просто за мен това е решението. А иначе гласуваните преди седмица на второ четене промени в закона за храните все още не са обнародвани в Държавен вестник. Остава въпросът как влизането в сила на новите ограничения ще бъдат приложени на практика и достатъчни ли ще са, за да се спре употребата сред непълнолетните. България застава изцяло зад европейското бъдеще на Албания, която е важен фактор за сигурността и стабилността не само в региона, но и на цяла Европа. Това заяви вице-президентът Илияна Йотова по време на визитата си в Тирана. Йотова разговаря с президента на Албания Байрам Бегай, с министри от кабинета и с председателя на парламента. Тя подчерта, че подкрепя подхода на Евросъюза, че всяка държава трябва да върви според собствения си напредък в преговорния процес и припомни, че по време на своето председателство на съвета на Евросъюза България върна в дневния ред европейската перспектива на Западните Балкани. Фокус в разговорите в Тирана беше предстоящото преброяване на населението в Албания, много важен момент за българското национално малцинство. След официалното му признаване през 2017, това е първото преброяване. Областният управител на София Вяра Тодева разпространи съобщение до медиите, в което се казва, че уведомява жителите и гостите на София за изграждането на конструктивно скеле около паметника на Съветската армия. Конструкцията е пореден етап от изпълнението на плана за безопасност. Тя призовава хората да спазват обществения ред. Депутати от БСП за България и Възраждане попречиха да бъде поставено скеле и обясниха, че искат да видят заповедите за поставянето му и едва тогава биха се махнали от паметник. От областната управа са отказали да им ги предоставят. Не може областната управа да нарушава тези закони. Нормално, човешки им поискахме да бъдат предоставени заповедта за изграждане на това скеле, за поставяне на това скеле, заповедта тази фирма да е тук. Не искат да го простят. След като не искат, ние ще положим всички законни средства, това, което ни дава право Конституцията и законите на страната, да искаме да се спазват законите. Истинската свобода и така наречена демокрация изисква разговори, диалог и дълбоко осмислене през разум и през уважение на другото мнение. На не повече от 10 метра от паметника, тук има едно съоръжение, на което играят стотици деца на ден. Не е проверявано, видимо е в окаяно състояние. Новата учебна година започна. Първият училищен звънец удари за над 700 000 български деца. Най-развълнувани бяха първокласниците, а новости ще има при учениците от 7-ми клас.
Те ще имат повече време за подготовка за изпитите. Просветният министър Галин Цоков пожела успешна нова учебна година и удари първия звънец в столичното 107 училище. Премиерът Денков беше в Националната природо-математическа гимназия, където е учил, а президентът Румен Радев посети училището в село Кочан. На днешния първи учебен ден най-развълнувани и нетърпеливи са първокласниците. В столичното 107 основно училище те са 89 в 5 паралелки. Искаш ли да ходиш на училище? Да. Защо? Ами, защото ще науча много неща и като стана голям искам да строя много джаджи. Да строиш джаджи? Да. Какво значи това? Ами, роботи и машини. Ще ти бъде ли интересно тука? Мисля, че да, защото обичам да правя много странни неща и експерименти. Мисля, че е много забавно и ще си направя много приятели. Ще имаш много приятели? Да. А кой предмет мислиш, че ще ти бъде най-интересен? Химия и математика. Повече от 30 години по един и същи начин. Вълнението е голямо. И все си мислих, че като минава така времето, нещата ще отшумят, не е. Всеки път е... тръпката е голяма. По традиция, тържеството на 107 основно училище, което стана на 90 години, започна с химна и вдигане на националния флаг. На празника на напълно обновеното след ремонт училище дойде и просветният министър Галин Цоков. Ще има новости през тази година и те са свързани най-вече с седмокласниците. Ще имат повече време за подготовка, защото изпитите им ще са в края на юни, времето за решаване на тестовете се увеличава, ще имат и втора дата, ако са болни. Повече време за подготовка, ще има и по-добри резултати. Министърът обяви, че се удължава обсъждането на промените в учебните програми до края на септември. Да се вземат най-верните решения, ако се наложи отпадане на определен фактологически материал. Да не допуснем някои грешки, така че да отпадне и нещо ценно и важно за децата. Премиерът Николай Денков откри учебната година в Националната природо-математическа гимназия и обеща повече пари за образование по различни програми. На учениците каза да вярват в себе си и в учителите си. 15 септември и 24 май са двата дни, които отличават България в целия свят с това, че казват образованието, науката, културата. Това е същността на България. За първи учебен ден президентът Румен Радев беше в училището в село Кочан, което днес празнува 50-годишния си юбилей. Той поздрави директора на училището, че през годините е възпитало хиляди родолюбци. Пожелавам на всички много здраве, много сили и вяра. Потрудният, но светъл път на познанието. Не се отказвайте пред трудностите, напротив, използвайте всяко препятствие, за да го превръщате в трамплин за вашия следващ успех. Но на празник като на празник. Днес най-важни са първокласниците. Здравей, училище любимо! Запей звънче с ясен глас! Порасне до детската градина, а днес съм вече в първи клас! Какво ще бъде времето през почивните дни, ще научим след секунди от Павлета Терзийска, а от екипа на късните новини и от мен Костадин Филипов. Спокойна нощ! Избери в БНТ News за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ News.